Въгледвокисният лазер е ефективен съвременен метод за отстраняване на доброкачествени образования на кожата и лигавицата. В зависимост от вида на образованието, лазерът може да бъде използван за изрязване като скалпел или за изпаряване, като така наречената вапоризация на тъканта. Обработката с лазерният лъч е изключително прецизна и едновременно с това щадяща за съседните зони. Лазерният лъч затваря кръвоносните съдове, като това прави процедурата безкръвна, а същевременно стерилизира мястото на среза и образува повърхностен защитен слой. С този вид лазер успешно се премахват доброкачествени образования като фиброми, кератоми, ксантелазми, брадавици, кокоши, тръни, кондиломи, някои невуси и други. Обработваният участък се обезболява предварително чрез локална анестезия. Образуваната раничка е с размер на самото образование и заздравява в рамките на седмица. Когато се касае за образования, разположени по откритите части на тялото, подходящият сезон за отстраняването им е есенно-зимният. За образования, които са разположени на закрити места и няма да бъдат излагани на слънце, целогодишно е подходящо тяхното третиране.